Живееш ли смисъла си или просто следваш посоката на другите? Каняте на 5 октомври на живо в София на специално събитие. Открий своя път към смисъла, мисия, талант и кариера в едно. Ще ти помогна да откриеш твоя вътрешен компас и как да съчетаеш това, което обичаш, твоят талант с твоята кариера. Ще имам специален гост, Симеон Колев, водещ на Стартер по БГ Радио. С него ще си говорим за изборите в живота, за смисъла и за това как, когато откриеш таланта, ти си наистина свободен. В отделен епизод Меги Димчева ще ме провокира по темата мисия, талант и кариера в едно. Ще имате възможност да зададете вашите въпроси и да намерите вашите отговори по темата мисия, талант и кариера в едно. Очаквам ви на 5 октомври на живо в София. Това е специален ден за мен, тъй като имам рожден ден и съм ви приготвила много изненади и много подаръци. 5 октомври на живо в София. Ела, за да откриеш своята мисия в живота и това е пътя към твоята истинска свобода.